всички. Честита нова година. Радвам се, че в първата неделя на нова година отново можем да бъдем заедно тук в храма на Първа Евангелска църква. Искам да ви напомня да изключите или да намалите звука на мобилните с телефони, за да не се смущаваме по време на служба. Нека да се изправим и да започнем с песен. Слава Богу Вишни!
към следващата песен, тя е по номер 127. За да се грижат да правят на съвременно
Изгъна свитъка, върна го на служителя и седна, а очите на всички в синагогата бяха впити в него. Исус започна да им казва: «Днес се изпълни това писание пред вас». И всички говориха други неща за него, като се чудеха на благодатни думи, които излизаха от устата. Амин. Нека и ние имаме тази благодат да се възхищаваме на Словото на Бога и да го приемем в сърцата си. Ще изпеем още една песен. Бих ти пожелал, или тя под номер 204 в евангелските песни. Пиша на вас, младежи, защото победихте лукавия. Писах на вас, дечица, защото познавате отца. Писах на вас, бащи, защото познавате този, който е от начало. Писах на вас, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не обичайте света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към отца. Защото всичко, което е в света, похотта на плътта, пожеланието на очите, щеславието на живота, не е от отца, но от света. И светът преминава и неговите похоти, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Амин. Скъпи приятели, брати и сестрини, преди да наведем глави за молитва, нека да изкаже една благодарност от името на сестра Верка Христова, която в началото на службата дойде пред мене да свидетелства за това как Бог я е укрепил по време на операцията, за която ние се молихме в началото на месец декември. Тя сега
Тя чувствала Божията помощ, подкрепа, сила и сега е между нас отново. И благодари на Бога за това. Също така се молим за всички, които по една или друга причина, заради болест или препятствия не са между нас. Радваме се, че между нас и сестра Иванка от църквата в Гарваново, която е един от стълбовете там, нейният баща, дългогодишният проповедник и пастир Танас Анасов бе призован през месец декември при Господа. Господ да добави своята запълваща благодат върху всички нужди, които има този дом и тази църква там. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти за новото начало, което имаме през тази година, за радостта, който влагаш в нас, за оптимизма, който имаме, за това, че както си бил с нас през миналата година, сега отново ще бъдеш нас, ще ни подкрепиш, ще ни ръководиш, защото ние се надяваме само на Тебе, не на света, не на хора, не на власти, на идеи, празни, лишени от съдържание, които чуваме навсякъде. Нашата надежда е в Тебе, Господи Исусе Христе, за това, за смисъла на живота, за съществуването на тялото Христово, църквата в този свят, в което ние сме част, за всичко това, което Ти правиш. Молим Те, изпълнение с Твоето присъствие, с Твоя дух, то е обещано, когато сме повече от двама или трима в Твоето име. Сега Те молим да вдъхнеш сила на отслабналите, здраве на немощните, на възрастните, на болните, благодат върху благодат на онези, които с вяра и упование продължават да Те следват. Помогни да видим делата, които Ти вършиш в новата година. Делото на ръцете ми да бъде утвърдено, това, което е по Твоята воля. Това, което сме започнали, не сме завършили. Молим Те да благослови всички, които са отпаднали, които са прекарали празниците със свито сърце, поради немощ, поради лишения, материални и финансови. Молим Те, нека Ти да благословиш тяхния живот, така че да намерят богатството в Тебе, мъдростта и силата и благодатта в Тебе. Господи, като ни помагаш по-често да се покланяме на Тебе, по-често да изучаваме Твоето Слово през новата година, по-често да идваме на покаяние пред Тебе, за да ни възстановяваш, да ни очистваш и да ни благославиш. Вярваме, че започваме годината по най-добрия начин в Твоето свято присъствие. Молим Те сега също така да благословиш децата, които са във ваканция, тези, които са в почивните дни на други места, нека това да бъде укрепващо за тях време. И за неделното училище, и за учителките. Молим се за този народ да погледне към Тебе и през тази година да видим тези неща, които да се случват за добро според Твоите стандарти, според ценностите на Твоето Слово Библия. Молим Те, ние да бъдем изявители на тези ценности, Твоята църква, чрез различните служения. Господи, сега се оставяме в Твоите ръце, Ти да ни благословиш. И затова Ти се молим с думите на молитвата, която научи да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш да свърши, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите дължници. И ни въвежда в изкушение, но и да ни нас покаяй, защото е Твоя царството и силата и славата и веки. Амин.
Сега слава на Господа ще има възможност да отдаде един брат от нашата църква, Георги. Тук ли е Георги? Тук е. Нека да заповяда, за да чуем как Господ го е докоснал и го е довел при нас. Да, има се много неща, които ми коства се да оставя, има се много неща, които
живея като, като младеж, като човек, който връзниците му правят много неща, които аз престанах да правя като прие Христос, но, но пък наистина оживях от положението, в което бях мъртъв. Христос ме повдигна и днес съм жив и единствено благодарение само на Него. И това е малкото, което искам да ви кажа. Наистина радвам се, че съм тук сред вас. Бог да благослови всеки ден. Сега ще може да участваме в святата радост на Бога чрез още една песен, изпълнена от нашия хор. Ще видиш как времето лети. Това е стара шега, но проблемът с времето е нов. Постоянно нов. За нас времето трябва да бъде подарък от Бога всеки ден, но без привилегии. За всеки от нас, за всеки човек на земята, времето е еднакво дълго. Но то е един скъпоценен подарък, който трябва да инвестираме и да не го прехосваме. А това толкова лесно се случва, както си помислим за изминалата година, колко време сме прехосвали. И като че ли под влияние на иначе добрите неща, които църковният календар ни напомня, ние оставаме с едно впечатление, че времето е циклично или спираловидно. Повтарят се нещата, църковните празници, другите събития, а всъщност няма нищо такова. То е линеарно, то е от една вечност към друга вечност. Миналата
миналата минута вече не се повтаря. Затова трябва да го оценяваме толкова много като подарък от Бога. И бих искал да започна годината като благодаря на Бога за уроците, които не научих през изминалата година. И вярвам, че всеки от нас научи доста неща, доста уроци, кога по трудния, кога по лесният начин. И трябва да отдадем заслуженето и на младежите, които не само се учиха от Божието Слово и от нас, но ни учиха и нас, преподаваха ни, без да осъзнават някои неща, за които ще споделя след малко, но първо трябва да дадем подобаващото място на Божието Слово, което учи всички нас, независимо кои сме и какви сме. В това първо послание на Йоан намираме удивителни неща. За разлика от второ и трето послание на Йоан, това първо послание не изглежда като писмо. Не започва с поздрави, с обращение, не завършва с поздрави. Няма името на подателя, на този, който е написал това, нито имената на получателите. Стилът на това първо послание, за разлика от останалите, е по-скоро една проповед. И бихме казали също така, че това първо послание на Йоан е семейно послание. То набляга на връзките вътре в Божието семейство. А останалите послания, посланията на апостол Павел, на Петър и на другите автори, са по-скоро църковни послания, предназначено за тялото вярващи, за поставени в позицията, където можем да бъдем благословени с всяко духовно благословение в небесни места. И ние знаем, че получаваме тази позиция, когато вярваме в Исус Христос. И вярата ни поставя в Божието семейство. И в това семейство имаме връзка, която може да се разруши, но пак се възстановява, когато изповядваме греховете си, както говори апостолът. Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Така започва апостол Йоан. И това е първо послание като една снимка от един семейен албум. То описва членовете на Божието семейство. Също както децата приличат на своите родители, така и Божиите деца приличат на Бога. Или трябва да приличат на Бога. И ние разбираме се, че сме част от едно голямо семейство. Взаимоотношенията ни помежду ни са от особено значение. И тогава ние имаме общение с нашия небесен Отец и помежду ни. По времето, когато Йоан пише това послание, вече към края на първи век, хората са били доста добре запознати с християнството. Много вярващите са били деца и внуци на първите християни. Но постепенно това много ярко присъствие на християнската вяра се почва да се износва и да потъмнява. Християните от второ и трето поколение започват да правят компромиси. Наблюдава се упадък в юдео-християнската етика и зачитане на библейските стандарти. И, както казах, вече са представени в това правопослание три поколения вярващи в църквата. Йоан се обръща към деца, към бащи и към младежи. И последователно на два пъти се обръща към трети групи в следния ред. Първо деца, после бащи и тогава младежи. Първи път в сегашно, а втория път е в минало време. Кои са дечицата? Той се обръща към дечицата в стих 12. Гръцката дума в първото обръщение означава новородени младенци. И това ни подсказва, че не става дума толкова за групиране по възраст, колкото за позицията, за растежа, за зрелостта на един християнин. Основата, в която почиват всички християни, е прощението на греховете поради прелитата кръв на Христос. Но някои християни остават в това положение
като малки деца и никога не пораства духовно. Втория път, гръцкото значение на дечица означава незрели малки деца. Има християни, които знаят, че са Божи деца, но това е всичко, което знаят. Някои от тях смятат, че не им трябва да знаят повече. Както един наш приятел от затвора в Бобов дол казваше, прочетете тук вече веднъж Библията, повече няма да я четам. Защо? Защото се казва словото, че колкото повече знаем, повече ще ни се изисква един ден. Така че аз повече не искам да знам. Това са дечицата, за които става дума. Колко много християни спадат към тази категория, като че ли се намираме в духовна детска градина. И затова Иоанн много пъти в това послание се обръща към децата. Дечица. Тъда се изглежда мило, приятно. Но казва дечица, това ви пише, за да не се грешите. Но ако се греши някой, имаме ходата й. Има изход. Едно семейство щало да пътува някъде надалеч. Те имали една дъщеричка и помолили съседите за два дена да я приютят. Те се съгласили, били в добри взаимоотношения. Тези съседи пък имали четири момчета. Когато се е върнал, родителите на момиченцата се върнали, запитали момичето какво, как беше, как изкарвате. Ми хубаво, всяка вечер бащата на тези четири момчета се молеше за семейството и за тях да станат по-добри, да вършат добри неща, а не лоши неща, както обикновено. Чудесно, казва бащата, това е добре. Да, но Бог още не ги е направил добри. Ако сме честни пред себе си, можем да кажем същото. Бог още не ни е усъвършенствал в положението, което ние самите бихме искали да бъдем. Още не сме достигнали до това положение. Иоанн казва нещо, което ни стресира в първи момент. Който е роден от Бога, не съгрешава. А сега да? Това значи, че който е роден от Бога, не практикува грях, т.е. не живее в грях. Това не е нормалното му положение. Трябва да се изправи, ако е паднал в един момент. В Екклесиаст 7 глава 20 стих се казва, наистина няма праведен човек на земята, който да прави добро и да не греши. Яков пък казва, ако някой знае да прави добро, а не го прави, той се навлича в грях. Т.е. има неща, които вършим и са грях, а други са грях, понеже не сме ги извършили. Затова имаме нужда не само от Спасител, имаме нужда от ходата й, при който да идваме в поклонение. Това е особено важно за дечицата, за децата. Това е важно за всеки един от нас. На второ място се обръща към бащите. Кои са те? Това са светиите, които са познавали Исус, дълги години са израснали до пълна зрялост. И отново тук не става дума само за възраст. Възрастта не дава непременно духовен авторитет на всеки възрастен човек в църквата. Става дума за духовна зрялост. И при втория път Йоанн не добавя нищо повече към това, което казва първият път. И два пъти обръщението към тях, защото познавате този, който е от начало. Вярата на бащите и на майките, разбира се, е закотвена в този, който е от начало. Нищо не може повече да добавите. Това, което прави някого баща в Христос, е това, което апостол Павел пише в Филипяни 3 глава 10 стих, да познае Него. Да познае Него, силата на Неговото възкресение, общението на Неговата страна. Как познаваме даден човек? Как го познаваме? Еми като общуваме във времето, по-често, като живеем заедно. Затова жените ни напознават нас мъжете най-добре. Само като ни погледнат, знаят какво ни се мъти в главата. Как ще познаваме Исус Христос?
като живеем с Него ден след ден, докато преминаваме през радостите и скърбите на живота. Също така, това, което е характерно за бащите, е, че те се грижат за дечицата. Те се грижат, те се интересуват, те помагат тяхното израстване. Те се молят за дечицата. Третата група, за която, на която смятам да отделя повече внимание сега, са младежите. Те не са толкова зрели като бащите, защото още не са натрупали онзи опит, който бащите имат, но те са научили тайната да побеждават врага чрез кръвта на Христос. Това не си казват. Научили са как да живеят за Бога. Младежите в духовното семейство са онези вярващи, които са пълни с жизнерадост, с ентусиазъм, с готовност да се сражават и да побеждават. Те служат до времето на конфликти, на борби с врага. Те все още не са загубили първата любов, първата онази свежест, която има в първата любов, когато се повярва. Те са открити, те са смели, те са запалени. Да, може да се смущават, когато излагат своето свидетелство. Но знаят, че Бог е с тях и го правят, независимо от всичко. Писах на вас, младежи, защото сте силни и Божието Слово превъдва във вас и победихте лукавия. Младежите са силни и побеждават лукавия. Как? Ето какво си казвам. Тайната е, защото Божието Слово пребъдва във вас. От Ефесяни 6 глава знаем, че оръжието, нападателното оръжие за духовна победа на лукаве е Божието Слово. Всички оръжия там са изброени последователно, има само едно нападателно оръжие. Мечът на духа, което е Божието Слово. И всеки, който иска да бъде способен да защити от дявола, ще трябва добре да познава Божието Слово. И не само това, но и победихте лукави. Забележете, че се говори в минало време. Тоест, представя ли се християнския живот като завършен факт? Бог не вижда така, като съвършени заради Неговата пролята кръв. И тази победа е постигната при въплъщението, кръста и възкресението на Исус. Тогава, казва ни се в Колосяни 2 глава, Сатана е обезоръжен, и той възтържествува над него. Всеки, който е новороден, който познава Бога, чието грехове са простени, е победител в и чрез Христос. В книгата Притчи, 20 глава, 29 стих, ни се казва, че славата на младите е силата им и украшението на старците са белите им коси. За какво става дума тук? Подчертава се едно качество, което имат младите – силата. А пък старците имат мъдрост. Това е символа бели коси. Но без сила, тази мъдрост на бащите трудно може да се приложи на практика и ние го знаем. Наистина, бащите са видели много от живота, имат рани, имат и бръчки, които представляват различни преживявания, различни опитности, в които са видяли Божията вярност по много различни начини. А от друга страна, вярата и мъдростта на младежите изглежда някакси необработена, нерафинирана, неизпитана. Но младежите се чувстват силни и непобедими. Силни да претворят в дела онова, в което вярват. И те вършат наистина слепота неща, за които бащите се задъхват. И когато погледна назад през годината, някакси в мен изплуват поне три урока, които научих от младите християни. Първо, акцента върху поклонението в Божието присъствие. Относно поклонението на Бога, всеки от нас има много какво да учи и това е една важна част този процес на утвърждаване на вярата чрез общуване с Господа. Не е просто, когато сме събрани да пеем песни, защото така е прието години в църквата. Не е просто да редуваме четене на Словото и молитва, която някой друг изказва вместо нас и ние
казваме само амин. Не просто да стоим пасивни, наблюдаващи какво се случва пред предните редици и тамбона и с известно закъснение се присъединяваме към тези, които водят хвалението. Истинското поклонение в духа е едно активно служение на Бога с цялото ни същество. И мисля, че младите християни с една крачка напред в това разбиране от останалите. Не само защото поклонението по този начин те го правят така в младежките събрания във вторник. Те ни помагат да погледнем на поклонението като едно по-интимно време, което ние изказваме гласно на Бога своята признателност, зависимост, своята любов към Него. И в този дух са и повечето по-нови песни, които се предлагат в първата част на поклонението и чието съдържание липсва в по-старите сборници. Унази интимност, уна призваване, признаване качествата на Бога открито. И младежите ни отделят своите чувства и емоции от вярата. Ние като че ли се опитваме да скриваме своите чувства и емоции, защото Бог е добър. Той е мощен, Той е достоен за най-искреното и най-ясно изразено възвеличаване. Затова нека да приемем и да откликнем на тази нужда от повече хвалебно време в началото на служението, защото целият ни живот, цялото ни поклонение е един отклик, всъщност това е смисълът. Това е поклонението. Отклик на цялото ни същество, признавайки Бог такъв какъвто е. Това, което прави за нас, това, което ще направи през новата година. Затова нека да изразяваме с по-голяма свобода прославянето на Бога. След поклонението, през тази година ни се напомни, чрез една нужда, която младежите имаха, колко е важна цената на добрия инструмент. Всеки майстор в каквато и да област разчита на инструменти, които да са подходящи, които да са остри, да вършат дадена работа по най-добрия начин. В противен случай, това, което се изработва, изделието, което се прави, няма да е достатъчно качествено. В областта на музиката, ако даден инструмент е повреден или липсва струна на китарата, или е повреден до известна степен, или пък лъкът на цигулката е отпуснат, качеството на музиката наистина ще бъде лошо. През миналата година младежите поискаха за хвалението, за купуване на една нова качествена китара, точно по тази причина. И това имаше дълга дискусия в ръководството. А ние поискахме и ние искаме от тях, искаме от себе си да даваме най-доброто, да служим с пълно отдаване на Господа. И нека да погледнем същата истина по отношение на Бога и нас като едни спасени съдове за Негова употреба, както се изразява Апостол. Ние сме инструменти, на които Бог свири, които Бог използва, чрез които Бог работи в този свят. И ако ние сме в едно ужасно състояние, или не сме настроени на Неговата воля, какво можем да направим за Него? Затова трябва много да се грижим за себе си и духовно отношение, Бог да бъде прославен. Как да вършим делото за спасяване на души, ако сме лоши инструменти? И често трябва да търсим по-нови инструменти, тъй като старите са изхабени и не вършат работа. Тези нови инструменти, с които Бог работи и ще работи, трябва да отговарят на предизвикателствата на времето, в което Бог ни е поставил. Така че нека Бог да помогне на всеки един от нас, да бъде в това духовно състояние, което е необходимо, за да може Той да бъде прославен. Третото нещо, за което ни се напомня чрез младежите, е за посвещение, за отдаването на Бога. През изминалата година младежите бяха инициатори на значителни духовни инициативи и не само в духовната област, но и в социалната сфера. Екипът на Сол и Светлина продължи да развива проекта
който в етапа, в който се намира. Едно семейство и тяхната сестра заминаха мисионери далече от родината и те са за нас един добър пример за посвещение на Бога. Те загърбиха удобство и заминаха. Тези млади хора, които следват своето призвание от Бога, са пример за посвещение и пълно предаване на Бога. Една друга група младежи се е посветила да посещава по-малки групи и църкви в провинцията и да насърчава хората със свидетелство. Младежите са и основната сила на хора, които през годината имахме различни евангелизационни концерти на публични места, в които някои от тях участваха и със своите артистични способности, предавайки и представяйки благовестието по един удивителен начин. И така виждаме, когато един млад човек се посвети на Бога с ревност и план, той е в състояние да увлече и други със себе си, около себе си. И виждаме, че нещата все повече се случват. Не става дума за едно откъснато събитие, а начало на движение за посветено служение. Не просто отделни инициативи, а движение. И това вече се случва. Един автор казва, Бог не призовава подготвените. Той подготвя призованите. Много от младите хора, много от всички нас, които сме тук, се чувстваме така не готови да се посветим и това използваме като извинение. Особено ако стоим пасивно събранието, някакси сме свикнали да гледаме на възрастните вярващи като пример в много отношение, преминали през суровите изпитания на времена, репресивния режим и големи трудности. Но уважаваме примера на по-младите, който заразява останалите. Дори младежите може би не го съзнават. Те са пример добър или лош. Те са пример за другите. Когато казваме на децата, когато тръгват на училище, казваме, бъди примерен. Някак си звучи ученически и предава един криво разбран менталитет. Младите знаят, че трябва да бъдат пример за христоподобен живот. Грешката на младите е да вярват, че интелигентността и силата може да замести опита, докато грешката на възрастните е да вярват, че опита и мъдростта, който имат, замества интелигентността и силата. Ние имаме нужда от обединяване на двете неща в църква. Лесно е да тръгнеш с оптимизъм, без мисъл за евентуални последици от дадено решение. Също така е лесно да бъдеш доволен от статуквото в момента и да не виждаш възможности за подобряване в бъдеще. Какви ли още уроци ще научим чрез Божия Дух всички ние и от Божието Слово през новата година? Какви ли предизвикателства ще срещнем? Колко големи ще бъдат те? С какво ще трябва да се справим през тази година? И нека не забравяме тази дългосрочна стратегия на църквата, в която нашата цел е новите хора да получат новорождение, увереност в спасението, а младенците в Христос да пораснат като младежи, като бащи и всички ние да станем по-христоподобни. Апостол казва, ако Бог е откъм нас през тази година, кой ще бъде против нас? Да, делото на ръцете ни утвърждава, се моли Моисей в 90-ти псалом. С това се молим и ние. Обикновено си пожелаваме за новата година все хубави неща и с това показваме, че сме оптимисти. А наистина ли сме оптимисти като християни? Едно от последните интервюта на покойния професор Иван Славов, той каза нещо, което аз тогава си записах и мисля, че е много вярно. Той казва за себе си, аз съм песимист по разум, оптимист по воля и сноб по вяра.
Един друг автор казва, няма песимист, който да е открил тайните на звездите. Няма песимист, който да е открил нова земя или да е открехнал ново небе за човешкия дух. И доколкото познавам някои хора от вас като песимисти през по-голямата част от годината, по нова година всички се превръщат в оптимисти. Ние сме оптимисти за бъдещето на църквата на Исус Христос, независимо какво ще ни предложи бъдещето. Ние сме оптимисти, защото вече повече от 2000 години човешко падение, сатанинска атака, обещанието на нашия Господ, че ще се гради своята църква и вратите нада няма да надигнат, се изпълнява и ще се изпълни през новата година. Бог да ни благослови. Спасителю, благодарим ти за тази увереност, която ни даваш. За не само смисъла, но и за целите и за обещанието, че ще бъдеш с нас, когато вършим Твоята воля. И нека тя да бъде за нас ясно открита, разпознаваема, да можем да я следваме с вяра и любов, с посвещение и дързост и с младежка сила. Молим Те, благослови ни. Училище след ваканцията.
Както можете да видите на новите бюлетини, които ще ви бъдат раздадени на изхода, отзад има програма на молитвената седмица на Обединените евангелски църкви. Тази молитвена седмица ще бъде от 6 до 12 януари, като на 8 януари сряда молитвено събрание ще бъде в нашата църква от 18 часа. Пастир Владимир Тодоров ще го води. Нека да бъдем активни и ако има възможност да присъстваме на 8 януари тук в нашия храм. На 11 януари от 3 часа ще се проведе събрание на разпоредителите. В салона знаете, че от известно време има група мъже, които се грижат за реда, времето и служението. Те ще се съберат от 3 часа на 11 януари в заседателната зала. Също така, месец декември беше много богат. Месец, особено втората част на посещение в различни социални домове, институции, където някои от една значителна част от членовете на църквата участваха, дали чрез други фондации или като организация на самата църква. Не можем да покажем всички фотоси на всяка една инициатива, просто защото някои от тях не сме ги правили, но тези, които имаме, може да ги видите. Става дума за затвора в Бобов дол, в който затвор ние години работим. На 6 декември имаше, за Никол ден, имаше на посещение съвместно с хора от нашата църква и с фондация Мисия без граници. И там се показват нещата, които словото, което се даде в този ден, парението, което имахме и също така подаръци, които се раздадаха. Освен това, бяха раздадени подаръци, които чрез нашите приятели от Германия ние дадахме за 150 деца на социално слаби затворници. Тези 150 деца бяха поканени в затвора в Бобов дол и за Рождество Христово и бяха дадени, като те знаеха, че са осигурени от църквата. Това са някои от кадрите, които показват тези събития, с които дадахме така малко надежда и радост на хората, които са зад решетки и за тези семейства, които те представляват. Както чухме, има много инициативи в нашата църква. Аз призовавам всеки един от вас така да проявява желание да се включва в тези инициативи. Както чухме от проповедта, нека да не чакаме съвършенството, за да станем подготвени. Просто нека да преценим къде сме най-силни и какво ни е на сърце като служение и сами да проявяваме активност и инициатива. И ако това нещо от Бога, знаем, че ще бъде благословено и трудът ни няма да бъде напразен. Искам да ви напомня, че библиотеката работи към църквата, книжарницата също така работи през седмицата, понеделник, петък. На 13 януари ще има заседание на Духовния съвет и настоятелството. Това не е този понеделник, а следващия. Сега ще завършим с още една песен, Какъвто съм Христе. Тя е под номер 296, по на която ще съберем доброволните дарения за нуждите на църквата.
имате и за средства, които събрахме за нуждите на нашата църква. Благодарим ти, Господи, че по този начин ни даваш възможност да ти служиме. Молим те, Боже, да благословиш тези средства, да даваш мъдрост на ръководството на църквата, да ги употреби по най-добрият начин за нейното развитие и за благовестието в града и нашата страна. Амин. Нека да се изправим. Благодарта на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух, нека да бъде и прибъде всички нас, умовете, децата ни, църквата на това място, църквата в България и по целия свят, през тази нова година и през вечността. Амин.